Събрали сме се днес тук, за да направим старт в първа копка на Център за настаняване от семейци. Един от поредните проекти на община Черден бряг, който ще се реализира със средства на оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година. Гости на събитието днес са инженер Пламен Тасев, народен представител, господин Иван Новкирийски, областен управител. Добре. Господин Георги Георгиев, председател на Общинския съвет. Господин Павлин Сидовски, кмет на общината. Инженер Евгения Николова, ръководител на проекта, общински съветници и граждани. Давам думата първо на Евгения Николова, ръководител на проекта. Стойността на проекта е 1 094 751 лева. Общата продължителност на проекта е 18 месеца. Началото на проекта е 28 декември 2011 и завършването 28 юни 2013 година. В Център за настаняване от семейен тип ще бъдат настанени 14 деца на възраст от 3 до 18 годишна възраст с увреждания. В защитеното жилище ще бъдат настанени 8 младежи на възраст над 18 години. Стойността за изграждане на строително-монтажните работи на Центъра за настаняване от семейен тип е около 500 000, а на защитеното жилище около 230. Центъра за настаняване от семейен тип ще бъде построена нова двуетажна сграда в жилищен комплекс Победа, а защитеното жилище ще бъде реконструкция на съществуваща сграда в пети квартал, град Червен бряг. Изпълнителят на строително-монтажните работи е консорциум Евроконстракшн 117. Строителният надзор е стандарт град Плевен. По време на изпълнение на строително-монтажните работи ще бъдат наемани работници от нашата община, а след приключване на проекта ще бъдат открити нови 17 работни места. Благодаря! Скъпи гости и приятели! За мен днес е малък празник, специален ден, предвид факта, че в рамките на няма и месец време, във ваше присъствие и заедно с кмета на общината Павлин Сидовски, ще имам удоволствие да направя първа копка на обект с изключително социално значение за нашата община. За пръв път общината ще предлага чрез този проект нова социална услуга на децата. Той ще донесе универсална сума, тези пари, от открити работни места по време на изграждането, както каза и представилата пред мен проекта госпожа Штини 17, официални работни места. Аз искам да благодаря на всички тези, които са взели участие в подготовката на съществуването на този проект, на кмета, на цялата общинска администрация, която е. Искам да кажа още нещо, че винаги съм вярвал в това, че отбор, когато има, има и успех. Колкото и да е добър един индивидуалист, той не може да свърши работата на целия отбор. Имам предвид лицето на Филовски, на областния управител, лицето на местните бизнес структури, които подкрепят идеята, лицето на председателството на събранието. Моя милост като ваш народен представител. Има един добър синхронизиран отбор и резултатите се виждат вече втора копка. Аз мятам, че за напред с подкрепата на правителството и на премиера Борисов, това ще бъде една от малкото първи копки, които ще направим и ще има следващи и по-значими. Така че на всички вас желая едно простичко нещо. Много здраве, здраве и пак здраве. Да сте ми живи, здрави и на добър час. Уважаеми господин народен представител, господин кмет, господин председател на общински съвет, дами и господа съветници, уважаема общинска администрация, уважаеми граждани, отговорът е много важен, тъй като миналата година възпозаемо с 11 общини подготвихме един уникален проект за стратегия за развитие.
и конкретната реализация на обектите. Тогава се поставихме заедно с правителството една много важна задача. И стартира най-после така наречената деинституционализация и действително да изведем децата в домовете за медико-социални грижи, децата в домовете с физически увреждания, с умствена изостаналост, да намерят своята нова адаптивна среда и независимо, че става въпрос за малък брой деца, ако го направи всяка една община, 15 години, както сме си поставили условието, домовете трябва да ги закрием. Скъпи гости, приятели, включително съм щастлив, че днес ще направим първа копка на първия благодарствие от поредицата проекти и Център за настаняване от семейните. Благодаря на хората като господин Тачев, като областния управител, господин Балкирешки, за подкрепата, която казаха при реализацията на този проект. Договорът за безвъзмездна финансова помощ. Искаме се да ти пожелаем най-скоро време, от растения срок, да завършим този проект успешно. Пожелаем на добър път. Отново сме заедно на Господната нива, където да градим домове. Естествено е всеки преди всичко да се грижи за себе си. Естествено е всеки да се грижи за своя дом. Но най-благородното и най-благочестивото, което Бог поглежда отгоре с своето милостиво око на нас, е това да се погрижим за нашите ближни, които са изпаднали в някаква немощ. Най-важното, което всичките подчертаха, но от скромност го премълчават, е това, че тези трудни времена, икономически кризи и много други родове, ние трябва да обърнем внимание за загрижеността на нашето правителство, което се грижи преди всичко за миротворството, защото хубавите неща се градат в мирни времена. Второ, когато се погледне на своя ближен, ние изпълняваме завета на нашия Небесен Отец, който каза, всички ние братя сме, а ако ние за тях не се погрижим, кой? Нека Господ Бог да продължава да подкрепя душите наши, нашето родолюбие, нашето трудолюбие, да подкрепя в такива трудни моменти нашите трудолюбиви ръце, да можем, както съм казвал и много пъти, всички заедно да градим един по-хубав и по-прекрасен живот, защото всички ние това го заслужаваме. За всички вас, съмисленици, бъдещи труженици на този обект и предполагам, защото ние сме свикнали на обещаното, гледаме като на завещано, ще ви очакваме това, което обещава господин Тачев, да продължаваме в всичката тая градивна позиция. Господи ги подкрепя, да й давам и разум, за да и ние да сме щастливи. За много и много години на такива, които чертаят пътя, по който ние трябва да вървим. Благоденствено и мирно православно житие, мирише здрави и спасени се, благо е поспешени по наш Господи, рабом Твои празнощи и празник се, и сукни Господи на многая лета. Многая лета, многая лета, многая лета. Бог да ви благослови и този ден да бъде незабравим за всички вас. Амин. Ай, чекай. Ай, да, Арлия. Йоно, де. Йоно, де. Здраво, де. Айде, три пъти за щастие. Thank you.
Да, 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 да